Здравейте, приятели! Искам да ви демонстрирам процедурата по инсталиране на приложението за проверка валидността на билетите, закупувани чрез нашия сайт, както и процесът за проверка валидността на самите билети. Ако нямате инсталирано приложението, може да влезете в сайтът bileti.co.uk и в долната част на страницата ще откриете линк, който ще ви отведе в магазина за приложение на Google. Тук може да свалите приложението и да го инсталирате на Android мобилен телефон. След инсталиране на приложението е необходимо да въведете вашите данни за достъп, това са потребителското име и паролата за вашият акаунт. След това виждате начален екран с вашите събития. След като изберете събитието, което ще проверявате, се стартира самият скенер, който използва камерата на мобилният телефон. Самото сканиране става, като се насочи камерата към QR кода на разпечатан билет или изображението на същият QR код, който може да бъде показан на мобилен телефон. След малко получаваме съобщение, че сканирането е успешно и билетът е валиден. Ако билетът вече е използван веднъж, то при повторно сканиране ще извади съобщение, че билетът вече е сканиран. Пожелаваме ви успех в организацията на събитията!